че аз не мога да ги вкарам, човек. Това е. Айде сега дайте моят диск, примерно да снимаме. Че само бях, който твой диск. Той си личи негове. Ами не, защото е на Маринчо тук. Не. Това е... Дай ще как моя. Това е на Маринчо. Това е на Маринчо. Моя няма такива. Да, на Маринчо имаше една персия, виж, аз го запомних, защото му се е залепило персия. Където го донесе с това. Майче. Значи супер развиеше, това е хлабало, развито, направо лепо. Това е моя. Да, това е. Това е моя. Той вижи как влиза като такова. Ужас. Сега дай на Маринчо диска сложим. Маринчо. Той има обаче луфт. Него е малко по-друг. Има един друг луфт, който е в тези зъби. Той е новия ми е с такива зъби, бе. Да. И е то на стария ми е с такива зъби. Той е в главината, няма кой знае колко луфт. Луфта му идва и тук в... Тия пружинки. Да, я да ви са вашия диск. Това е с моя стария. Уж беше горе-долу плътен. Не, той е добър, бе. Той е добър, даже и луфт няма там в таковата. Има малко вътре при шлиците. Съвсем малко е, ама има разлика. Готов ли си?